Стопанството е от 210 декара праскови. Тук в един имот се намират. В началото бяхме с нормално катково, без система, с помп се поливаше стандартно, както всякъде. Това, което ни накара в началото да предприемем тая крачка за направянето на такава система, бяха няколко неща. Първо, когато започнахме да подменяме цялото катково с това, което те предоставят. Един по-сек манкуч, който прави един филм върху целия ред и не полива само в две дюзи около дървото отляво и отдясно. Прави филм, когато се напои за по-дълго време, може да се види, че целият ред се полива, което доставя вода до повечето корени на растението. Всеки един блок, в случая с разделение на 6 блока градината, имаме монтирани такива модули, които ни позволяват да поливаме всяко едно парче по-отделно и по начин, който решим да го турим. Системата, нашата тук, има два бункера по един тон, в които може да слагаме различни видове турове, като е важно да се внимава за смесимостта. Някои не могат да се смесват и трябва да се внимава, когато се тури. Идеята на това катково и на тази система е да може да храним прецизно и да даваме хранителните вещества максимално близко до кореновата система и до кореновите власинки, които благодарение на това поливане подпомага развитието на тия корenoви власинки и максимално да усвоят хранителните вещества. Ние използваме постоянно турение през катковото, в сезона, като не сме изключили гранулираните торове, естествено. През катковото основно ползваме азотен тор, течен лан, който е с 32% азот. Откакто започнахме да турим с тая система, мога да кажа, че се наблюдава наистина по-различно развитие в самите дървета, спрямо от това, което имахме преди системата. И това го дължая най-вече на прецизното турение, на дозите, които използваме. Определяме ги изключително точно и знаем, че те ще попаднат там, където трябва, торовите норми. Имаме заложени сензори, които следят влагата в почвата на едно място в градината, което не е достатъчно. Друго, това, което може да се поделя като опит в градината, стараем се максимално да я поддържаме добре, като естествено водим си резидби, пръсканията се правят редовно, може да се види в градината, че не пръскаме нищо. И мога да кажа, че стопанството е едно от иновативните стопанства тук в района, които държим наистина много на качеството, както на продукцията, така и на качественото отглеждане. Системата е много удобна, заради това, че е достатъчно да има един човек, който да зареди бункерите с тор. Могат да се управляват от всякъде, стига да има, т.е. задължително да има ток. Може да пускаме да турим и да поливаме от всяка една точка на света като цяло, което е много голямо предимство за нас, като имаме вода. Както казах, достатъчно не е един човек, който да бъде тук просто при разтварянето на торовете. Ще ви демонстрираме в момента поливка и с торение. В случая ще вкарваме чист цинк в почвата заради липсата на цинк в някои от блоковите, както и допълнителното развитие, което целим на кореновата система, за да може максимално да усвоява това, което има налично. Идеята е да го направим сега, защото от тук нататък в големите жеги корена ще спре да се развива. Нашата цел в случая е да подпомогнем развитието на корена, да усвоява максимално хранителните вещества. Освен прасковите, ние поливаме и тук е най-голямото
стопанство за аспержи в България, които се намират тук долу в Близнец. Там също поливаме с системата, така че мога да кажа само позитивни неща от цялата ми работа, свързана с това. Как определите нуждата от хранителни вещества? Базата на почвен анализ? Да. На базата на почвен анализ, всяка година зимата правим почвен анализ в такива акредитирани лаборатории, които следим наличността. Оттам определяме гранулираното турение какво да бъде, дали да е фосфор с калий на есен, дали да ползваме НПК на пролет. До сега в повечето случаи ползваме ПК на есен при по-големите дръвчета. При по-малките, които са от 5 и 6 блок, до сега сме ползвали НПК-та на пролет с азот. Но най-вероятно ще минем там на есенно запасяване, когато станат вече на 4-5 година. Супер. Винаги турим с почвени анализи, защото избягваме излишните разходи. Да. Това на GF е създавано? Да. Цялата градина е на GF 667. Това е подложката, която се използва. Технологията на аспержите за турение е много е, как да кажа, широка. Има много турение в аспержите, като два са моментите на турение. Един е пролетта, преди да тръгнат. Може би пролетта силно казвам, но да кажем февруари месец. Едното турение, което е най-важно тогава с гранулираните, и другите туренията вече започват след брането. След брането почваме да вкарваме различни видове, нали, спрямо спецификацията на листните дърве, и задължително трябва да се вкара тор през капка. Значи, в случая аспержите са били една от топ, така да кажа, културите, която се отглежда в България преди 20 век. Но по течение на обстоятелствата е спрямо. В момента черпим, така да кажем, опит и знания от Италия. От Италия с италианци работим за технологиите на турение. Сега като спецификация на продукти мога да споделя, нали, какви са нуждите и кога какво трябва да се направи. Там в началото е много важен фосфора, без значение дали ще бъде през листната, през повърхността или през капковото, и в последствие задължително трябва да се вкарват бор. Със сигурност трябва след брането да се вкара, както и водорастворими торове, които също имат високо съдържание на фосфор. Там е от ключово значение фосфорното съдържание. Там също работим на база на почвени анализи, понеже се вкарват големи количества гранулирани торове и трябва да бъдем максимално прецизни, за да не направим излишен разход. Така че другото важно е, нали, за да може да се отглеждат такъв тип култури в страната, трябва да имаме и някакъв оглед за пазара. В периода, в който берем, е достатъчно дъждовната вода. Нали, в случая тая година беше добре с водата и не се налага да поливаме. Поливките са важни след брането. След брането, когато започва да залага вече съцветия, да почва да развива отдолу корена, защото при тях най-важно е кореновата система. Контролираното подаване на вода и торове. Така. Отрази ли се върху добива? Ами тази година, да, значи ние за втора година турим младите аспержи, така че там наистина наблюдаваме доста бързо развитие. Най-добре се усеща при прасковици, тъй като системата вече работи четвърта година при нас, тази е четвърта. При аспержите не толкова, защото по време на беритбата те не се поливат. След беритбата вече започваме да поливаме и да храним. Но миналата година за първи път, както каза Вангел,
и имаме наистина увеличение. От тази година той влезе във връзка с негови колеги от Италия, които ни предложиха и програма и торови препарати, с които да работим. Следващата година вече ще можем да кажем с тях торове, по този начин как. Докато при пасковите има увеличение с поне 30% на добив. Тъй като самото хранене, самото поливане е по много по-различен начин, отколкото ето този воден стълб, който се образува от дърво до дърво. По никакъв начин ние не можехме да го постигнем. Да не говорим, че разполагаме, за нас водата е много ограничен ресурс, защото ние поливаме с договор от напоителни системи. Тук отгоре над селото има един изравнител, който е 3000 кубика и ако не пестим вода, ние няма да можем да полием половината града. Значи имаме на 60 см, където е всъщност слоя, където са корените. Имаме датчици, когато следим влагата, когато премине, тук почвата е много песъклива, както забелязвате. Когато премине влагата по 60 см, ние прехвърляме. Всъщност ние не поливаме нещо, което вече сме поляли, което иначе няма как да разберем. По този начин го контролираме. Отделно маркучите са с вградени капкообразователи през 25 см по 1 литър на час. Това пести също много вода и при този тип почва водата от капката долу до 60 см, когато разбира се е регулярно поливано, слиза за 3 часа. И през 3 часа сменяме блоковете. Така влагата остава в слоя, където се намират корените, а не слиза надолу, както и хранителните вещества. С инвестицията в една такава... 100%. Първо пестиме торове, второ и вода. И по този начин, да не говорим, че нали, откакто работим по този начин, ние имаме хора, които само приемат торта, когато дойде. С друго не се занимаваме. Автоматично ли става пускането на помпата, в зависимост от това, точно как се е? Значи, възможно е да е автоматично, но тъй като предпочитаме да го наблюдаваме, защото просто да го следим за по-добър контрол, го правим ръчно. Изключително ли турите почвено или лесно? И лесно, това може да кажа. Да, почвено го изключваме, защото няма как без него. Както казах, освен че турим през капката, лесно вкарваме, може би, зависи от 2 до 3 пъти годишно и то спрямо това дали има някаква наистина нужда. Дали има някакъв стрес, примерно както тая година имахме малко къдравост на един от блоковите, позабави се, помъчи се да тръгне и в тая ситуация с 2 от пръсканията в случая вкарахме аминокиселини, които да подпомогнат изваждането на растението от стреса и да развият по-бързо летенство. Вкарваме при нужда. Не го правим задължително. По-големия процент е почвено. Да, по-големия процент на турение е почвено. Тия листъци са коригиращи туренията, които при нужда, когато има, да го вкараме, да го направим, да подпомогнем растението. И го правим на всяка цена. Проблеми като цяло с някакви насекоми не сме имали до момента. Нещо, което да ни затормозило. По-скоро всичко, което се среща при повечето, го има и при нас. В нормата. А при аспержите? Има ли някакви вредители? Вредител има един аспержов оботник, който не е притеснителен. Той има препарати, които да водят борба с него. Просто излиза понякога и прави малко щети. Основно напада върховете на аспержите, когато ги берем и те губят търговски вид по този начин. Иначе няма нещо, което да е притеснително на този етап, няма болести за сега, единствено този аспержов оботник. В кои региони на България може да се отглеждат? По принцип навсякъде може. Няма нещо специфично като район. При нас тук се получават добре.
те така или иначе съберат март, април, май, юни, тия месеци, които е по-хладно, няма затруднения от жеги или някакви такива. Така че по-скоро навсякъде могат да се гледат според мен. Само един път годината? Един път, като се почне, спираш, накрая вече към края ги оставяме, никнат и почват да се образуват, нали, съцветия, разклонения и така нататък. Иначе веднъж. Само веднъж. Есенно време гъмнатите с... Есенно време се косат. Косат се на... Да. Косат се. Новото се бери. Да. Те избиват постоянно. Нови, нали? То от едно растение отдолу, то може да вземат 5-6 примерно. Да. Ама примерно излиза едното, береш го, излиза другото, пак го береш. Нали? Бере се на етапи. Не... Примерно не един месец. Ние берем го 3 месеца сигурно. Горе-долу толкова се бере, по-малко. Така че, но те не са, те декарите не са малко, така че на ден са правят. Да, бере се стабилно. Как се справите с мръсната вода в стопанството? Мръсната вода, тя се филтрира на 3 места преди да дойде. Защото е мръсна водата, ми е интересно, ще с как образователя, нямаш ли филтри, още на първия ден и ги няма. Така е, да. Тук няма проблеми с варови. Има. Не е варови. Не може да няма. Не видях поне на въркучите. За сега не сме имали такъв проблем. Всяка година ни представят анализи на водата, която ни подават. Значи имаме... Не се запушват. Да, и имаме един препарат, ама аз просто не сме запазили да ви го покажа, който накрая, когато свърши поливния сезон, го пускаме през системата и минава през мъркучите, за да може да изчисти. Не е проблем да го Моля? Що не е проблем? Не е проблем. Първо отзаде може да видите къде ти сензор е. Това представлява тия автоматични... Вече области. Не, това е сензора, който управлява този блок. Да. В случая. На всеки един блок имаме такъв тип сензор, като онзи там, който, нали, позволява това пускане на програмата от телефона. Той отговаря за клапана. Да, реално от него го отваря. Той ръководи този блок и на всеки един блок има такива сензори, които отварят клапани. Ами ако... Здравейте, Илия съм. Това е хранителния възел, нали? А това е контролера. Контролера всъщност е мозъка на системата. Във всеки един контролер има SIM-карта, която SIM-карта се свързва с мобилния оператор за интернет, така че да може да виждате всичко на телефона. Да. Този модул, за който те го нарекаха сензор Вангел, който е реч, той не е сензор, той всъщност е модул за управление на клапани. Той е безжичен и зависимо от стопанството може да поддържаме близо до 1000 клапана. 255, грубо 250 такива безжични модули са свързани към един контролер и всеки от модулите може да управлява до 4 клапана. Какъв начин се осъществява връзката? Радиокомуникация, безжичен модул, да, там четите не ги помня нещо, какво беше мегахерци, но връзката става до 500 метра разстояние. Ако теренът е пресечен, това, което може да се случи, да се направи е да се сложат допълнителни модули и те ретранслират сигнала. Тоест системата е смарт и си превключва така, че да стигне до всеки един от модулите. Но важното е, че до 1000 клапана може да управляваме, това означава 1000 напоителни зони към един контролер. Контролера е един, AirPoint-ите, така наречените безжичните модули може да са 255, хранителният възел може да има до 6 канала. Тук има 2 канала, в случая, нали, свързани с двете вани. Всеки един от каналите може да се управлява самостоятелно, да се направи рецепта, така че този да смуче, този да не смуче, могат да смучат двата или само този, както е нужно, според какви торове се слагат в ваните. Може и да се напоява без да се тури.
И цялата система позволява, дава възможността всеки един от агрономите или който му е работа да влезе и да каже: искам всеки ден или първи понеделник, сряда и петък от толкова до толкова часа да напоява с тая рецепта, или само вода, или само торове, с торове и така нататък. Така че има възможност цялото това нещо да се автоматизира и системата си следи, стартира програмата, изключва. Ако имате сензори за влага в почвата, може да се направи така, че ако сензор е над някаква стойност, това, което мери, да се пропусне напояване. Да. Така, системата се вързва с, ако има помпа главна, ние можем да се вържем към нея така, че да я стартираме, така че да може водата да потече. Вързваме се към водомерите, за да следиме какъв е дебита. Да. Така че всеки един от хората, които имат достъп до системата, като работи една програма, могат да видят колко дебит е минал. Водомерите обикновено това, което случва ферми, които имат вече съществуващо изградено капково напояване. Това, което може да се наложи да се подмени, е клапаните, защото може би са ръчни, в повечето случаи са ръчни, така че трябва да се подменят клапаните и да се подмени, ако водомера няма цифров изход, да се подмени водомера, защото ние се връзваме и към водомера и към клапаните. Това е минималната необходима промяна към съществуваща ферма. Ако няма човек капково, тогава е лесно, защото някакво да подменя, трябва да се изгради капковото, да се добавят клапани, такива, които ние може електрически да управляваме. И това е. Имате ли информация колко кубика отива примерно тези 10 литра? Има го, да. В системата има. Тя следи абсолютно всичко, знае, прави оценка, понеже всеки един клапан, който се добавя в системата, му се казва какъв му е дебит. 3 кубика на час, другия клапан е примерно 6 кубика на час, знаеш, това означава, че 9 кубика на час ще минат. И при стартиране на програмата ние засичаме дали толкова минава през водомера. Ако има отклонение някакъв процент, 5-10%, вдигаме аларма и фермера може да се види. Това означава, че ако е по-висок дебита, най-вероятно има теч. Ако е по-нисък, нещо има, клапан не е отворил, да, запушено. Ако няма изобщо теч, ако няма изобщо движение на вода, водомера на очита, ние също дигаме аларма и можем автоматично да спрем програмата при нужда. Така, значи, сега съм направил една програма, тестова програма, за да може да ви демонстрирам. Тя включва и двата канала. Ще видите, че каналите засмукват по това, като се дига на тапите в ротаметрите. Тук вече те са си направили, Кирил и Вангел си направили разтвора, както трябва. И сега е стартира програмата ръчно. При стартиране ще тръгне тази помпа, ще се отворят клапаните и ще почне да смуча от тях. Ето. Това е дебита, който виждате 400 литра на час, ето го и тук. Това е течността, която идва от баня. Само. А иначе какво минава по напояването, може да се следи от водомера. И ако погледнете системата, е така изглежда. Тя показва, аз съм сложил за 10 минути напояването, може да се спре при нужда. Кога е стартирана, продължителност, кой е стартирал, аз съм през акаунта на колежката Светла. Ето използвана вода и тук се следи от водомера. Всяко едно изменение на водата, която виждате тук, идва от водомера сигнал. А това е колко вода се очаква да премине. Кубики 6-657. Това е водомера, какъв е дебита към момента, нали? Т.е. то отчита на базата на каква вода минава, около 30 кубика на час. Текуща стъпка, всяка от програмите може да има множество стъпки. Примерно зона 1, първа стъпка 10 минути, зона 2, втора стъпка, зона 3, трета стъпка. Всяка стъпка може да има различни рецепти, може и да няма рецепти. Така че като си направите една програма за, примерно, всеки понеделник, сряда и петък, тази програма с всичките стъпки ще се изпълнява автоматично. А при колко слушат колко трябва да падат, спира програма. Ние може да го зададем кога да спрат, ама ние гледаме ръчно да се го спираме това. Да не се включва автоматично. Ясно, но колко спирате? Извинявам се.
Значи може би на 95 то като стигне и спираме. И го чакаме пак падне малко, наново. Падне колко? 60? Или, не го оставим да падне тук, защото почвата е пясък. Може да навакса, защото е пистак. Почвата е пясък и става все едно направо да го оставиш да засуши. Да. Купи се оставим. Го оставим да падне. Да, какво ще ви дава системата? Това, което е плюс на тази система е, че ако имате, да кажем, както те имат аспержите долу и имат тази система тук, имат възможност и двете да ги управляват през едно място. Тоест, ако човек има 5 ферми и има 5 такива контролери, които се инсталира, има възможност да си управлява и 5-те напоявания от едно място. Не се налага да влиза в тази система, после в оная, после в тая. И може да види на 5-те места коя програма как върви и какво се случва с напояването. И Не, там има отделна система, но доколкото знам, тя все още не е приключена. Има историческа информация, примерно може да видите напояването, история на програмите, кога каква програма е стартирана, кой е спрял, кога е спрял, какво количество вода е минала, т.е. има възможност исторически да гледате всякакви данни. Как помага? Това помага с това, че няма се задавате въпроса, минали, не минали, какво се случило, това не го виждаш. Да. И звънеш, байпешо, пускай. Дали е пуснал байпешо, не знаем. И така същата информация има за сензорите, ако има метеорологична станция, информация за всеки един от сензорите, вятър, дъжд, слънчева радиация, почвена влажност и така нататък. Има възможност системата да има неограничен брой потребители, т.е. ако имате 10 души, които я използват, един от тях е на полето, на него могат да носят едни права. Така че, примерно, само да наблюдава стартиране. На някой друг, примерно, който ръководи групата, нали, бригадир или как да наречем, има възможност той да стартира, да пуска програми и да спира програми, а вече на собственика има пълен контрол с много повече функционалност. Така че има различни нива на достъп според нужда. Може да си контролираш достъп. Да. Има отчети, които могат да се правят, да се зададе ден, час, колко вода е минала, може да е по поле, може да е по инфраструктура. От инфраструктура се разбира един такъв контролер. Тоест сега, тъй като имат втората система, когато тръгнеш, имат две инфраструктури, аспержи и праскови. Може по клапан да се знае какъв дебит е минал през конкретния клапан за някакъв период от време. Идеята е всъщност да имате пълен отчет на информацията за това каква вода е минала, какви торове са минали и колко и кога се е случило напояването. Така че това е, има много неща, които могат да се разказват. По принцип за овошките имаме и функционалност против измръзване. Но трябва самата ферма да има изградена, нали, самата инфраструктура за отгоре като мъглуване, когато се получава. За мъглата. Да. Ние може да го автоматизираме, ако температурата падне под някаква стойност, да я пуснем системата. Да ни замръзнат. Да. Това се случи тази година там някъде март-април с наш клиент. Може би това е единствения, който има така, защото така система е трудно и скъпо за изграждане. Скъпо е. Да, и доколкото знам се запазил. Пак с праскови. Не знам точно. До минус колко градуса е ефективната система? Това е въпрос на настройка. Ако падне минус 2 или стане... Не, мисълта ми е, примерно, ако падне минус 5-6, дали ще има ефектната система или има опасност за мръзне да изключи? Не знам. Нямам никаква представа. Защото имало колеги, които дъждуват с... Нали, обикновено дъждуват с такива пръскачки, дървета им стават целите в лети, самата система лед направо. При 0,7 градуса просто всичко защото машините, които правят изкуствения сняг, нали? При тях не е проблем. При нас на такива градуси не се притесняваме въобще. Сега се затваряте прозорците. А се попитам тук, може би след време или изобщо дали ще стане, може ли да се изгради противоградна мрежа за градушка, защото все пак използват се сензори, метеоблок и може ли да се управлява чрез нещо подобно? Ние нямаме такава функционалност, да сме направили към момента, просто защото не сме имали клиенти, които да изискват нещо, но има ли нужда, може и да го направим, не е проблем, да. Но самата противоградна мрежа, идеята е да се разпъва и да се прибира.
Не сме имали такова нещо, но от гледна точка чисто технологично е сравнително просто. Трябва да се включи и изключи един двигател. Въпросът е откъде ще получи информация, че град вали. Защото метеоролота, там трябва да има метеорологична станция, която да го следи. И той трябва да е вързан с... Той трябва да е обиколено, защото не се знае откъде ще дойде облак. По принцип може да се направи, да имаш информация откъде ще дойде този облак и кога след колко време ще дойде, да се дигне мрежа. Тя освен това не служи само за град. Да. Тя служи за сянка. Да. Така че не е такава функционалност, но ние по-етапно движим според нуждите. Просто и той Евангело каза. Тъй като напояването е прецизно и се управлява на много малки цикли и се налага човек да го стартира и пуска, намалява изключително човешката грешка. Някой да спре, да пусне, ако има някаква аларма, ако няма вода, спираме, това означава човека трябва да се вземе. Така че спестява се вода. Второ е спестява, защото ги инжектираме много прецизно във водата. Допълнително тази система може да се разшири, тук те го нямат, но може да се добави ECPH контрол. Т.е. да се контролира киселинността и ЕЦ-то, нали, електроконтактивите на водата, като тогава, когато се напоява по ECPH, ние имаме възможност да инжектираме. Системата следи, човек казва, искам да бъде pH, примерно 6,2 условно, ЕЦ-то да бъде някаква стойност и ние почваме тези клапани, които засмукват водата от резервуарите, да ги отваряме, затваряме, за да се постигне необходимата цел. Да. Това мисля, че електропроводимост на водата, да, която самото растение може да усвоява при определена електропроводимост. Това допълнително сваля използването на торове, защото нали, няма смисъл да се отдава. Не, ти да дадеш повече, то не ги усвоява, те остават почвата. И така, и в резултат на това, като се намалят човешките грешки, нали, които са много. Да, които са много. И като се спестява вода, т.е. има готова компонент, в който може да се увеличи добива заради намалените грешки и по-прецизно гледане. И спестяване на ресурси, има ги и двата вектора, спестяване и увеличаване на добива и на прихода. Това, което трябва да се знае обаче, че тази система не е нуждае се от човешка грешка. Какво означава това? Към момента ние не следим нивата на водата в резервуарите. В някакъв момент ще го имаме, просто не стигаме до там. Ще следим нивата и ще има нотификация в системата, нивото на резервуара пада. Това е едното. Второто нещо е, че в 80% от случаите, когато нещо не тръгва, това се оказа запушен филтър, който не е към нас, на водата, филтър, който е на ваните. Имахме много случаи такива с клиенти, където пускаме и тук в ротометрите излизат царевица, жито и всякакви глупости. После той казва, не работи системата. Как ще работи, като той няма филтрите? Да. И това се запушва. Все пак това е прецизна система и тя не е... Изисква чистване. Да, изисква се грижи и почистване. По принцип, това е като цяло. Ако имате някакви въпроси, питайте. Само един въпрос, понеже видях на вашата система там, която е в Пловдив, въвели сте Bubble система. Тук го няма това нещо. Колко е полза да разбърква? Много полза. Истината е, че понеже не е ефтино, не всеки може да си го позволи и освен това, ако може би зависи от самите торове. Но това, за което той говори, е, че имаме възможност да се инсталира една помпа, която се връзва към ваните, която се автоматизира в нашата система, така че преди да почне напояването, включва за 2-3-5 минути прави всяка вана на джакузи. Да, почва да вкарва въздух на бурбук. За да не се отаява. Да не се отаява. Да не се отаява. Иначе това на ръка ли го правите? Здоровителят? Да, като има нещо за разтваряне на ръка. Аз съм запознат с една, може би, по-ефтина система, славяте така, съм шампан. Която е на дъното и си смучи, тя просто няма на край и си бърка. Възможно е, както човек намери, ние имаме такава, ние го наричаме Air Bubble Jet. Идеята е да вкарва въздух и да почне да бълбухат. И това предимството е, че то се свързва към нашата система, така че ние автоматично го спираме и го пускаме, така че бъркане да стане само тогава, когато е необходимо и пак да не се налага човек да е тук, за да
включва копче. И тази система, мога да кажа, сега тук в случая бункерите основно ги използвам за течен азот. Нали, най-вече течен азот вкарваме и водоразтворимите, нали? Но водоразтворимите правим примерно от 1 до 2 туренита, докато течния азот, като го вкараме през тази система, той влиза, пълним ги до половината, по 500 литра правим лан с 500 вода. Разбъркваме ги, нали, те се върват, после си ги пускаме при системата и с него азот, самото азотно торение става много по-прецизно. От тук идва по-голямата част на спестяването на разхода от към тор. Защото ако тръгнем да торим с амониев нитрат и хвърляме гранула, първо, че той му трябва повече вода да се разтвори. Второ, той има време докато премини от нитратна амония във форма едно в друго. И тия процеси започва да идва момента на процеса на измиване на нитратната форма на азота, когато слагаш много вода, а по този начин с това нещо го слагаме, примерно ние се определяме нормата на декар, като литри на течния лан и казваме, че това нещо иска да го вкараме примерно за 15 минути или за 1 час. В този 1 час ние знаем, че то горе-долу ще напои 10, 15 до 20 см почвен хоризонт надолу и в този почвен хоризонт, където са активните корени, ние избягваме тая загуба на този азот от нитрата. Докато тук то влиза в течна форма и растението почва да го усвоява. Да. А в другия случай имаме и волатилизацията, което е изпарението пък на азота, на нитратната форма, защото тя е амониевата, знаете, 17 на 17 нитратна и амониева форма, докато тук избягваме и тая загуба на този азот и целият азот влиза вътре. Да. И се усвоява много по-лесно. Тъй, че това е много голямо предимство за торовете.